Здрасти, благодаря, добре в това ново видео на канала. Пак снимам овеца. Не ми замервайте. Днеска снимаме 5 ютубери, които ги пратам парт 2. Яки има више подамна, има в едно дело. И ова е парт 2. Да почнем. Първият ютубер, който аз го пратам е Омчо. Да, Омчо. Екстра е, значи снима скетчеви смешни. Това какво снима, как... Да, скетчеви снима. И... идеме следен. Следен ютубер е Бака Прасе. Той... Пойше снима... туториали, дистракт, снима песни... Втори ютубер е. И не мога пратя место така. Идеме следен. Следен ютубер е... Декстрок. Да, той е екстра игра. Clash Royale, игра... игра Minecraft. Игра, например, очакуване против реалност, игра Reddit реакции, какво, как да кажем, какво се викаше бе, вакво, реакции прави. И идваме на четвъртият ютубер. След което го пратам е Иджо. Иджо, да, и он снима реакции за футбол, нещо снима FIFA. Фан мейлови отвара. И идеме на 5 или 6 ютубер, който аз го пратам. И последният ютубер, който аз го пратам е Меца. Да, Меца. Той снима скетча, висто како Омчо, значи снимат и заедно на Омчо канал, на Меца канал, снимат скетчеви, екстра се. Едни от умилените ми се. И така да и ти ги пратам. И това е за видео. Се надявам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, ставете лайк и дислайк. И нямам друго пък ще да кажем. И се гледам и следно. Чао!